да прочете декларацията, която ние с нощи след събирането взето единодушно решение и след това ще разискваме самата статия, самия материал, който е в тази медия. Точка по точка. Заповядайте. Добър вечер. Декларация от Асоциация на спортните клубове в община Панагюрище. Ние, членовете на Асоциация на спортните клубове в община Панагюрище, изказваме категоричното си възмущение от написаната на 13 януари статия в сайта Новстоп под заглавие "Резил. Награденият отбор на 2013 бе хванат в злоупотреба". Това не е първият материал в този сайт, чрез който се тиражират неверни и манипулативни твърдения, но тук наистина чашата преляга. Само 3 дни след официалната церемония по награждаването на спортист на годината 2013, няколко неподписани реда сложиха кръст върху усилията, труда и таланта на десетки спортисти от ХК Панагюрище и техните треньори. Радостта и гордостта на родителите и близките, на феновете на клуба, на цялата спортна общественост бяха потъпкани от грозни лъжи и твърдения, които не отговарят на истината. Тази статия тенденциозно и грубо поставя под съмнение компетентността и почтеността на стотици хора, свързани с спорта в Панагюрище. Към Общинския съвет и общинското ръководство са отправени абсурдни обвинения в некомпетентност и източване на общински бюджет в тези трудни години, в които на пръст се броят общините, подпомагащи толкова активно и последователно физкултурата и спорта. В същата статия грубо е нападнат и един от най-именитите ни популярни панагюрски спортисти Илия Царски, който повече от 2 десетилетия е пример за високо спортно майсторство, спортен дух и дълголетие. С тези няколко анонимни реда писачите от този сайт сложиха петно не само върху един истински празник, какъвто беше церемонията. Това е петно върху авторитета на спорта, върху гордостта и славата на един от най-спортните градове в България. Във връзка с това ние, членовете на Асоциацията на спортните клубове в Панагюрище, декларираме, че слагаме край на всякакви контакти с представители на този сайт и не желаем нашите изяви да бъдат отразявани и коментирани в Новстоп. Това решение може да бъде променено единствено при официално извинение от страна на авторите и представяне на ясни доказателства, че екипът има желанието да работи за развитието на спорта в Панагюрище компетентно и професионално.